24 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре се очаква тя да бъде около 27 градуса, а минималната рано сутринта ще бъде 19. В петъчния ден ще има времени за облачавания и са възможни краткотрайни превалявания. Атмосферното налягане ще бъде около 1008 хектопаскала, което е около нормата за месеца. Ще духа слаб северо-западен вятър. В събота и неделя минималната температура ще е около 19, а максималната ще достигне 27-28 градуса. Ще бъде предимно слънчево, вятърът ще е слаб с посока от запад. В понеделник повишаването на температурите ще продължи, като очакваните максимални стойности са 34 градуса. Валежи от дъжд няма да има.